Най-голямата пречка, ако можем да го наречем като пречка, и това беше залегнало в нашия стратегически план за биоразвитие, като точка първа, е разширяване на пазарите. Недостатъчният пазар за биопродукция в една или друга степен играе ролята като на спирачка. Защото колкото и да е добро или скъпо едно производство, когато не можем да си реализираме продукцията, то става се обезсмисля. Нали, казва, че най-добрият пазар е на този, който може да се продава стоката. Това пък ни беше втора точка и втора цел в плана за биологично развитие – подобряване на преработвателните структури, преработвателните предприятия в България, защото, за голямо съжаление, както и другите производства в България, се изнасят повече като суровини, както зърнени култури, така и плодове и зеленчуци, а се връщат в България като висококачествени и високостойностни продукти от Австрия, от Германия, от Франция. Направихме едно предложение на подобие на световното предложение на автомобилната индустрия, че автомобилната индустрия ще получава държавни субсидии, ако 10% от производството е за електромобили. И по същия начин предложихме за нашата преработвателна индустрия да се подпомага допълнително, ако в производството има включени 10 или повече процента производство на биохрани. Това ще бъде един такъв нормално добър и балансиран, финансиран стимул. И смятаме, че когато имаме и вече третия елемент, и план, и цел, която трябва да постигнем, разширение на площите и на самото производство. И ако се тръгне отзад напред, нали, има добро производство, преработка, разширяването на пазара, от една страна ще дойде от само себе си, но от друга страна разчитаме много на подпомагане на държавните структури, като храна за детски градини, училища, училищен плод и така нататък, защото този ресурс или контингент не е малък и той постепенно ще даде все по-голяма глътка въздух за биопроизводителите, а и като полезна храна ще бъде вече популяризиран и оттам мултиплициращия ефект ще стане по-голям. Новата асоциация е логично продължение и е в изключително голяма помощ на нашите колеги производителите на биопродукти, но тя е в помощ на всички производители, защото е пряко свързана с новата зелена сделка на Европейския съюз, която има амбициозната цел да намали употребата с 50% на препарати за растителна защита и с над 30% химични торове. И тя дойде точно на място в точното време, защото смятаме, че от услугите на тази асоциация, която обединява производители, вносители и дистрибутори на такива препарати, ще ги направи по-достъпни както не само за производителите на биологична продукция, а и на конвенционална, защото примерите са безкрайно много, когато не биологични производители използват, така да ги наречем, нехимични средства за растителна защита, които са много полезни и в определени периоди от времето са просто неизбежни за употреба, както примерно при малините, където срока на беритба е над 3 месеца. През този период ние нямаме възможност да се защитаваме нашите растения, защото нито болестите, нито насекомите спът през това време. И вече от доста години се използваме в този период биологични препарати за растителна защита, защото те нямат карантинен срок, нямат достатъчни количества и така нататък. Но смятаме, че и с повишените цени сега на синтетичните торове и на препаратите за растителна защита ще се обърне все повече и по-сериозно внимание на нехимичните средства за защита и органичните торове.